Помните ли какъв ден е днес? Не? Сега ще ви подсетя. 22 септември, денят на независимостта на България. Ако се чудите за какво ще си говорим, елементарно. За приложенията, които подобряват паметта ни. Аз съм Никича, започва предаването Натисни F1. За изследването на човешката памет и концентрация се отделят много ресурси, както във военните, така и в промишлените лаборатории по експериментална психология. Определено никак не е зле да се възползвате от приложенията за памет. Те ще ви помогнат, например, да запомните заглавията на филмите, които са ви препоръчали вашите приятели, но не са ви пратили линкове, както и кои са важните дати в българската история, без да бъркате съединението с независимостта. След съединението на Източна Румелия с Княжество България, усилията на българския политически елит се насочват към нова цел – независимостта на България. Тя е провъзгласена на 22 септември 1908 година в Търново. С този акт българската държава отхвърля политическата и финансовата си зависимост от Османската империя, наложена и от големите европейски държави с Берлинския договор, а българският княз приема титлата цар. Независимото царство България е признато от великите сили през пролетта на 1909 година. Аз си научих урока, а не вярвам и вие вече да забравите тази дата. И сега, концентрирайте се. Има три вида внимание. Произволно, непроизволно и постпроизволно. Ето какво представляват. Произволното внимание ни е само 3 минути. Тоест, вие почвате да гледате някакъв клип или започвате да гледате някаква... или започвате да четете някаква книга. И около 3 минути този клип, тази книга, този разговор, тази лекция не ви въвлекат, не намерите нещо интересно в тях, вашето внимание няма повече да може да се задържи там. Много е важно, че без внимание няма запаметяване, без внимание няма разбиране, без внимание няма четене. Това е първият канал, през който влиза информацията. Затова учителите ни казват, внимавайте, защото ако не внимавате, информацията ще мине и замине покрай вас. Вие няма как да я запомните, няма как да обработите, няма как да прецените вярна ли е, не е ли вярна. Няма как да включите критичното мислене, защото информацията се е изпарила. Има играчи, които не обичат да се съревновават с машина, а предпочитат да си премерят силите с истински хора. В това има логика, защото така стимулът и за двамата да се усъвършенстват в бъдеще ще е по-голям. Имате тази възможност с приложението, което сега ще ви покажем. BrainWars е едно приложение с изключително много и различни задачи. Него искам да ви го покажа преди всичко, защото може да играете с приятели. Ето, в това приложение може да поканите и приятели и да се състезавате заедно. Когато става дума за игри, е хубаво да има човешки елемент. Опитвайте се да играете с хора, а не с компютри. Когато играем с хора, ние развиваме много повече способности. Комуникация, емпатия, съобразяваме се с особеностите на човека, което го няма при игра с устройства. Устройството е винаги на линия, може да спре само ако спре интернета и му свърши батерията. С човек не е така. Човек е много по-трудно. Друго предимство при играта с приятели е това, че имате възможност да споделите впечатленията си един с друг. Ако пък вие сте победителя, ще можете да се шегувате добронамерено с приятеля си. Без, разбира се, да прекалявате, за да не се стигне до нече желание за обесване на дразнителя. Е, освен в играта Бесеница. Прекрасен начин за разнообразяване на ежедневието ни и в същото време за трениране на мозъка е класическата игра на Бесеница. Имаме я тази игра на български, свалете си я, можем да играем с категории плодове, тяло, животни, държава. Виждате буквичките, животното, даже това животно от две думички, което понякога много ни помага, защото включваме критичното мислене, кое може да е това животно. Двете му думички завършват на А. Ето, започвам с гласни. Ох, от толкова мозъчно натоварване често огладнявам. Ако вие също имате подобен проблем, може би следващата игра не е за вас, защото ще ви фиксира в името си. Тя се нарича Word Snack, или както я превеждат някой, твоят пикник с думи. Тоест, още една игра на думи предлагам вие, защото я има и на български език.
дневен бонус, тук някакви бонуси получаваме. Тази игра от наличните буквички долу събирам думички. Ден. И видите, че ден я няма като дума. И това някой път може да ни фрустрира. Тоест, ние виждаме думата, но ред. Само, че... И ред я няма. И виждаме, че имаме още една 5-буквена и още една 4-буквена думичка. Ед. Но. Чудесно. Това е думата и имаме още 5-буквена. За хората, които захванат ли се с нещо, не се отказват лесно, има приложения, които предлагат персонализация. Такова е NeuroNation, което анализира силните ви страни. То даже ви предлага личен тренировачен план за обучение, който отговаря на нуждите ви. Предлага ви да изчислите способностите ви в момента, в който започвате да играете. Има един такъв момент, че аз, например, много не обичам да чета инструкции. Решавам, че ще мога да се справя в движение. Като в движение се губи време, някой път разбираме задачата на обратното и може да ви покаже лоши резултати. Едно от емблематичните приложения за трениране на вниманието е таблиците на Schultz. Те имат доста възможности. И лесни, и по-осложнени. Ето кои са по-трудните. Ще ви дам още едно приложение за таблици на Schultz. С какво е по-различно? Вижте, че вече вие може да избирате размера на таблицата. Можете да дадете 4 по 4, да дадете 5 на 5, 6 на 6, т.е. може да увеличавате числата в таблицата. Може отново да работите с числа, може да работите отново с букви. Може да ви е черно-бяла, може отново да ви е цветна, но вижте тук вече цветовете са по по-различен начин. Ние ще си дадем класическата таблица 5 по 5, ще дадем числа, ще дадем черно и бяло и в момента, в който започнете играта, натиснете старт, тя приема познатия ви вече вид. Ето вижте, 5 колонки, 5 реда, времето ви тече отгоре, дава ви кое ви е следващото число, което да намерите и отново целта е да се справиме за 25 секунди. Това приложение е интересно, защото вие може да работите и за разпределение на вниманието. Когато дадете на опцията Горбанов, таблицата се усложнява и вие вече имате числа в случай в черно и в червено. Може да дадете фона, може да дадете самите числа да са в различен цвят. Може отново да дадете буквички. Да се върнем на класическия вариант. Каква е целта на този вариант на играта? Целта е вие да намирате едните числа в черно, в възходящ ред от едно, това, което ние вече знаем, от едно да растат към 25, а червените числа да са в нисходящ ред. При това задачата ви е да редувате черен цвят възходящ, червен цвят нисходящ. Ето какво представлява. Старт. Къде ми е едно черно? Ето го едно черно. Следващото търся в червено 24. Ето го. Следващото търся 2 черно. 23 червено. И всичко това, ако може да се случва без да поглеждате подсказката, ето ви пример как работи краткотрайната памет, за която споменах. Като вие имате естествено звук, вибрация от настройките и имате статистика, където може да гледате успехите си. Най-добро време, колко игри сте играли и ви препоръчвам това приложение. Кратко е, въобще добрите приложения за подобряване на внимание, концентрация и памет са кратки. Разбира се, има още много приложения, с които да тренирате мозъка си. Те могат да са полезни и на хора, претърпяли някаква травма. Не трябва да забравяте обаче, че апликациите не са панацея.
те сами по себе си, общо взето, няма да ни донесат ония резултат, който предполагам, че всеки от нас би очаквал. Те са по-скоро тренажер, подготовка на мозъка ни, за да може мозъка вече наистина да се товари с истинска интелектуална работа. Истинската интелектуална работа е четене. Колкото по-сложна е литературата за четене, толкова по-добре е за нашия мозък. Учене на езици. Колкото е по-сложен език, толкова повече работи нашият мозък. Запаметяване на имена, числа, дати, факти, взаимовръзката между различните факти. Ученето на стъпките на хорото. Ученето на стъпките на танца. Бързо да ви кажа, за да не забравят, че предаването за днес свърши. Ако сме грабнали вниманието ви и сте запомнили, че има такова животно като трениране на мозъка, можете и сами да потърсите още забавни приложения по темата. Също така, не забравяйте, може да ни гледате от всяко място и устройство в сайта на БНТ. Пишете ни и на страницата ни във Facebook. И до скоро!